Здравейте, приятели, здравейте, скъп членове! Както помните, миналата година, къде тръгнахме от тук за Чорлу. Сега тръгваме Техир, да! Вие поискахте, сега отиваме, приятели, колегата от Витра, Денис. Здравей! Здравей! Как си? Добре съм, ти как си? Отиваме Техир, да! Отиваме. Ти знаеш града и аз съм живял там. 4 години гимназията учих Техир, да, надолу си си, да. Приятели. Сега Витра, Абеме, Иншат, първо отиваме да ви показваме дали са цените еднакви. Крайното край са плочките, показваме. А след това малко града, разсотка и ресторанти, и там има един мол, Техира. Ще видим и там. Но отиваме да видим цените, дали са еднакви, дали са различни, ще видим, приятели. А Техир, да, града, който е с море. Значи, колегата се казва Дениз, с С. На турски какво е? Море. Приятели, отиваме там. Удари един палец и се абонирай канала. Това видео, като има 1000 лайка, къде ще отиваме? Кръкнарили. И той като има 1000 лайка, после друг град. Вие решавате, долу коментарите пишете кое е, какво да снимаме вече. Аман от удрин, ако сте казали, отиваме, тръгваме, приятели. Сега, хайде да качваме колата от Марги Аутлет. Колко километра имаме, ще видиме. Абеме, Иншат, отиваме Витра. Хайде, Денис, качвай. Хайде, приятели, вече качиме колата. Тръгваме. Приятели, имаме колко? 139 км имаме. Оп, замаси баклавата от баклава хаус. Тръгваме за Техирда от Один. 140 км имаме за Техирда. Този път, приятели, големия, главния булевард само направо. Техирда, Абеме, Иншат, Витра. Да видим цените там, после Техир, да, хубавия град, да ви показваме, приятели, който много поискахте. Удари един палец, 1000 лайк, като има, приятели, ще видим и други градове. Ето, включваме се на големия булевард, приятели. Сега от тук, само направо, продължаваме, приятели, с колегата Денис, който Шумайер, малкият Шумайер. Айде, давай! Така, продължаваме. Тука, приятели, само направо. Само направо. Ето, приятели, морето се вижда. Техир, да, приятели. Много поискахте и ние заради вас, само заради вас, дойдохме, приятели. Палеца да не забравим. Палеца. Удари един палец. 1000 лайк, като има. Продължаваме с други градове. Ето, Техир, да, влизаме. Има море, който коридо. Така. На центъра, само направо може да продължавате, ние там за задърсването няма да видиземе, край Чевреолу, так ще излеземе на горната част Техирда. Техирда е хубав град и аз съм със семейството, с госпожо Алексиева, Снежа Алексиева и господин Нешко Миранов Алексиев. Тук живеехме, когато аз учих гимназията и след това към България отидох. Хубав град. Това с морето, с рибите. Рибен ресторант, като питате, приятели, в Одрин има един алагра, но рибата се яде града, където има какво? Море. Приятели, по-приятно е, понеже знаете приясно. Сега, ще ви показваме от града много кадри. Това видео ще е горе-долу 45 минути. Пристигнахме на Техирда. Бензина в момента 17.60. Тази кола 7 на 100 гори. 100 км, 7 литра гори. Значи горе-долу отиване, връщане ще ни излезе 400. Кафето, мафето 450 лири. Така някъде. Абе, какво е това кафе за 25 лири? Старбакс. И така, приятели, сега продължаваме, приятели, ще видите това първо магазина Витра, Абеме, Иншат, приятели. Хубаво е, хубаво, че се направили такива пътища, вкарвате адреса, да не ви такова задърсва в центъра. И ще видим сега, приятели, пред магазина. Нямам търпение малко да дишаме морски въздух. Така, приятели, пристигнахме Техир, да! Ето, сега, това Абеме, Иншат, Витра, първо започваме с Гранд Греса. Локацията долу ще оставя, приятели, адреса също ще оставя. Хайде, колега Денис, тука, точно магазина на Газарски квартал, долу като силизата, приятели, край брега, морето ще видите. Сега, нека да видим магазина Абеме, Иншат и Витра. Имат магазин Одрин, Техир, да, и Чорлу. Одрин снимахме, знаете, Техир, да, сега снимаме
Чорло също ще снимаме. Айди, колега. Сега, Витра, АБМ и Шат, приятели, били за мен вътре. Хайде, колега, тук. Приятели, какво ни посреща? Ето, една хубава мостра, залата 500 квадрата. Приятели, тази мивка също ми направи впечатление. Колега, какво ще кажеш на това нещо, това изкуство? Това е специално серия на Том Диксън. Том Диксън. Витра и Том Диксън. Да. Специална а батерията серия също е специално, да, тук. Ще видят, приятели, цените. Нека да говорим за цените, ама първо искам да кажа, Одрин, Текир, да, Чорло, едни и същи цени, нали? Да, голяма берега, едни и същи цени, същи, който е най-важното. Тук магазина, като посещават, кой ще посрещне? Господин Вулкан. Ето, приятели, господин Вулкан тук ще ви посрещне. Той български горе-долу разбира. Ако нещо не може да се разбирате, ще се свържете с мен. Ще увидиш шата и жан. Добре, ще се свържете с колегата, приятели. А също, нека запедая да оставя, от тук магазина като пазаруват, от Чорло магазина като пазаруват, да, също може да се транспортира от Одрин. Примерно на почивка, на разходка, могат да идват тук да пазаруват от, да, тук, от вашия склад също могат да пазаруват. Нека да ни кажеш, примерно тази мивка, това е изкуство, цената да видим на тази мивка, кач пара бе. Ето, всичко с цени на стената, приятели. Е, това е да се голяма верига. Така, батерията излиза 13 000 лири. Това е Витра, 1300 лева батерията, приятели. Сега ще кажете, а, ви са тези цени. Но тук те са специални продукти. Естествено, има и изгодни. А тук още една мостра имат, който на земята, тези малките плочки, колко на колко са тези? 15 на 15 плочките, приятели. Мивката, а това много стилно, приятели. Също тук, като видяхме тази гама, колега, тук мивката, цената да ни кажеш колко струва, нека да видим мивката колко струва. Мивката тука, колко струва, мивката и за около 4000 лири. 3900 лири. Значи, мивката без батерията. Батерията, без батерията може да изберете друг. А тук 15 на 15, да, други плочки виждаме. На тези цената горе-долу да ни ориентираш. Горе-долу квадратен метър около иззад 700-800 лири. Щото тези специални са пак ретро. Ретро дизайна. Ретро дизайна, който, да. Около 700-800 лири иззад на квадратен метър. Супер. А тук виждаме една хубава туалетна чиния. Тук, приятели, туалетната чиния, тази гама много ми хареса. Това бежевата гама на Витра, доста е хубава туалетна чиния. Тук също въградена структура, приятели, на Витра. Много хубаво. А тук на мострата, този шкаф, да имаш 30-40 квадрата баня, да направиш така с... Аха, ето това е с огледалото. Приятели, удари един палец и се абонирай канала. Приятели, мивката, батериите. След малко ще видим, специално батериите са направили щанд, който много хубаво. Тук виждаме, приятели, вана. Ваната на Витра. Кач пара излизаше ваната? Ваната на Витра... Ето, ваната, приятели. Това е като размер 160 на 80. 160 на 80. 25 000 лири за около. 2500 лева на това с български пари. Да. Това излиза. Тук, приятели, лира. Алупан за баня. Има доста варианти. Направо ще се шокирате. След малко ще ви покажа още една. И там на дъното, ако виждате, е това е лира, след малко ще видиме. Сега, приятели, продължаваме. Витра тема с технологиите. Значи, без да пипате, всичко тук, оп, автоматично, айде, тъч! Пусна водата. Супер! Значи, всичко вече са измислили, приятели, тук и това е с сензора, приятели, хром, мед, като голд гамата и мат черно също може да се предложи от страницата на Витра, също може да видите, приятели. Към златната гама тук имат още една мостра,
Тук плочките за земята много ми харесаха детайла вътре. Това плочките са 60 на 60. 60 на 60, да. Да, 60 на 60. 60 на 60, около 360 лири са на квадрат. 365 лири, да, на квадрат. Приятели, много са хубави. Тези на стената, приятели, 33 на 100. И, да, и като цена, изчистените за около 420, колко? 425 лири. 425 лири. Релефите са 510 лири. Ага, декоративните. На квадрат. Тук, да, монстрата е много хубава. Направо тази баня, специално заради мен са ли са сложили златото, gold, gold is life. Така, е тук на витра, приятели, абсолютно всичко, което виждаме, примерно. А тук душ кабина също много хубаво. Размерите на душ кабина там пише ли, колега? Това е... пише ли, не пише, ама трябва да е... Това ретро дизайна много хубаво. Да. Така, Вредено. Приятели. Четка за зъби. Добре, продължаваме, приятели. Тук на този душ кабина, приятели, вижте вътре какво ще излезе. Скрит шкаф. Тук да скриви парите, чакай го. Какви пари? Тук жените направиха пълния с Доместос, Первол, Head & Shoulders, абсолютно с всичко. Тук имаме още един шкаф, който, приятели, пак с плавно затваряне и горе има LED. Значи тук имат огромен шоурум. Ще ви показваме моделите, приятели. А съвсем скоро Одрин ще има още един магазин, който ще видите нататък. Тук, приятели, ето лирата, това ми направи впечатление. Всякакви дизайни неща тук са направили, което е много хубаво. Този дизайн наистина на витра много ми харесва. Ето, приятели, примерно, ако беше обикновен дизайн, ще да ме дразни тези кърпите, обаче това дизайна много хубаво са направили. Тук сместелите и тези. И тези ли са на витра? Да. Ехе, браво. Значи, това тежи колкото 1 кг. Маша, това бая тежи, бе. И как ти аксесуарите? Значи, тук по-малки размери плочките. Примерно на стената тези какви са размерите? Сините. Това е 15 на 15 или пак? 15 да. На 15. Те сините са 10 на 10, 10 Retromix, да. Много хубаво. Значи, колкото знам, че на големите плочки изработката е сложно, на тези малките също би трябвало да е сложно. Тук имаме още една баня към гамата антрацит и сиво, което е много хубаво, йодно, така, сивото. Shades of Grey. Така, приятели, тук много трябва да, внимателно трябва да се ползва. Това е стъкло. Това е стъкло. Това е стъкло. Това е стъкло. Много хубав дизайн. Значи, доста това на земята, размера, плочката 60 на 120. 60 на 120, да. 60 на 120. Приятели, тук. Оп, 710 лири на квадрат. Приятели. Така, това е Grand Grass. Продължаваме към гамата. Още малко по тъмна. Ето това, лирата, пак още един вариант за лирата и шкафчета пак с LED, който е много важно, приятели. А тук към оранжевата гама, така, тези пак са на 10 на 10. 10 на 10 са, да. 10 на 10. И тези малките са, но как ти комбинацията, как са направили, тук долу оранжевото и на стената много хубаво пасва. Браво! Мира Алексеева трябва да види тази баня. Наистина много ще хареса това към бежовия вариант шкафа. Тук имаме промоционни с звездички. Значи, тук 6500 лири, това кенефа с капака, всичко. Капака, казанчето и да, с механизмата вътре. Да, което е много хубаво. На витра, приятели. Тук още една монстра имат, приятели. Тук магазина също може да пазарувате, а доставката също може да се направи от Одри. Така, от тук, приятели, направо с врата се вилиза. На тези приятели също на Хюппе и на Витра може да се направи. Мен това много ми хареса, тук LED има.
Това е лед, нали? Да, лед. Свете. Това е лед. Но банята да имаш толкова лед, а тази това огледало също свети. Също свети. Да. Аха, много хубаво. Приятели, страничен шкаф, всичко с цени. Приятели, тук, който виждаме момента, плочките примерно 30 на 90, с сивите 390 лири. 30 на 90, тези, които ги виждаме, 390. 39 лева излиза. За кухнята, приятели, те работят с веригата, коя беше? Интема. Интема, да. Да, Интема. За Интема. За кухнята доста промоции имат. Тази кухня е една от най... как да кажа, луксозните. Да, от най-модерните. Тук, от най-модерните. Без дръжки. Без дръжки, всичко с плавно затваряне, което е много хубаво. Ето за лъжички, за вилици. Ето. Приятели, тук Le Sur. Това веригата. Leisure. Leisure има на Франкия, има около... Значи, доста варианти има тук, като идват на тези картери, дамаски, може да избират приятелите, който е много хубаво. Отиваме сега към това, към батерите и след към малко... Играчките. Да, към играчките. Сега, примерно, приятели, е това матираното. Тук да видиш една батерия, който е много хубаво. Значи, чакай, Одрин... Мръсни се. Одрин, да смееш ръцете. Да се мия. Да, след баклавата. Аха. Което е много хубаво, ще пробвате батерията, приятели, как водата тече и да гледате, което е наистина много хубаво. Тук това за, също за баня и за това. Това са сензор ли? А не. Не. Така. Аха. Много хубаво са го измислили. Нека да видим аксесуарите, приятели. Тук за туалетна хартия. За аксесуарите абсолютно всичко с цени, приятели, и даже има за кърпи, който е много хубаво. Към батериите, приятели, примерно тук един модел, който това е 1600 лири на витра, 1600 лири, който е на витра, те са много качествени. 10 години гаранция има за батериите. Машала, 10 години гаранция. Тук като продължаваме, приятели, към задната гама направо ми набива към очите, приятели. Ето, който виждаме, е тази батерия, примерно, Денис, колко струва тази батерия, златната? Златната около... Много хубав. Много хубав. Доста марки съм видял. 3000 лири за. 3000 лири, това, малката. Да. 300 лева. Приятели, който материята е много хубаво. А тук вече, приятели, към черното. Обаче това е черно матирано, което е много хубаво. Тези цените ги знаеш ли, братко? Тук трябва тука, да пиши, да проверим. Да. Така. И има и към мед гамата. Има и хром мат. 8750 лири за. Едната. Да. Супер. Ама 900 лева. Качествени са и... Доста са качествени. Ни са драскат, ни са белят. И имат гаранция. Имаме гаранция. 10 няма години гаранция. Тук тези тръби какво са? Батерии. А това е батерия ли? Да. Ето селен да види нещо различно. Значи и това е батерия. Леле мале. Супер. Приятели, продължаваме. И душ семейства или комплектите, приятели. Тук комплектите от колко започват? От 10 500 лири започват. Да, и вече скоро зависи как термостатични. Да. Супер, който е много важно. Мед има, хром мат има и също черно мат имат. Много хубав, богат избор, приятели. А тук тази батерия искам да покажа. Я. Ага. Много хубаво. Да. Приятели, да предлагат такова нещо, много хубаво. Нека да видим тук туалетните чинии, как вървят, кое колко, приятели. Тук най-изгодното, предполагам, това е. Да. Цената горе-долу. Цената горе-долу, колко излиза? 2400 лири. 2400 лири. Да. Супер.
Така, тук с малките плочки, които пред малко показахме, и също варианти имат колкото искате, приятели. Ага. 30 на 60, 60 на 60, 80 на 80. Значи, гамата доста е богата. Тук, приятели, и всичко с цени. Тук, като идвате, убийствана хубава. Как ти декоративните? Супер! Я да видим, приятели, тук това 15 на, не, 20 на 120, също 40 на 120 има. Това е гранитогрес. А тук това е 1 сантиметр ли? Да. Да. 1 сантиметр, което е много хубаво. Приятели, продължаваме към малко по-големи варианти. Това, приятели, тук, който виждаме, размера... 40 на 120 е като размер. 40 на 120. Да. 40 на 120. Тук е нещо за промоция, виждам. Да, 300 лири на квадрат. Лири. Пак 40 на 120. 40 на 120. Да. Има и друг тук. В момента повече от 50% отстъпка има за тези. Да, което е много хубаво. Ето, приятели, малко по-изгодно шкафче, примерно. Тук 6500 лири. Това е комплекта, заедно с огледалото, без батерията. Огледалото, мивката, долния модул. Долния модул. Да. Тук малко по-малкия вариант и тук. Предполагам това. Колко това санта е това? 80 санта. 80 санта. Мивката е малко по-широк. Да. 80 на 60. И тук комплект горе, е долу. За 7500 лири. 7500 лири. Горното, долното и мивката. Да. Да. Така, продължаваме, приятели, тук. Кои, приятели, виждаме? 60 на 60. 590 лири. Това е гранитогрес, приятели. Това е гранитогрес. Тук доста варианти имат. Това с оранжевата комбинация пред малко видяхме. Така, тук тези промоциите, звездичките, червените звездички, 220 лири на квадрат. Размера 30 на 60. Значи има към бежовата гама, към сивата гама, има и така, лъсков. Супер, 300 лири на квадрат. Също, когато избирате врати, това за кухня, тук дамаските са много богати. Вратите на Витра, приятели, доста сравнение с тези евтини врати, няма как да се сравняват, защото тук касата и размерите вие се определяте, то едната врата тежи горе-долу, абе бая тежи. Това е Full MDF. Full MDF, да. Не е празно. Дървено. Супер. Приятели, продължаваме. Както знаете, веригата предлага боята Nippo. Нали така, колега? Да. Nippo, боята също за дъжчепе. Значи, за сградата отвънка, ако искате да боядисвате, приятели, също веригата предлага боя. Естествен паркет. Кендъл. Австрийска. Това австрийска. Made in Salzburg. България тази верига има ли, не знам. Долу коментарите също може да пишете. Тук цената колко? Горе-долу? Сега зависи модела и размерите. Започват около 450 лири на квадрат. Да, 80, на квадрат. 80-ка и 12-ка. Значи цената започва от 45 лева на квадрат. А тук на АГТ 8-ка, 10-ка и 12-ка. 12-ка има, да. И те започват около от 160-170 лири на квадрат. 160 с перваз и с подложка. С перваз и с подложка. Да, подложката е 2 мм стандартна, ако искате има и по-дебел вариант. Капрон. Което е капрон. Да, 5 мм. И се доплаща разликата. Да. То никой знае колко. 15 лири за разлика. Около... Да. Е, тук също може да видите, приятели, за кухня, приятели, е това примерно един от най-качествените. Ето това е мрамор, който виждате. Мутфакта Özgür Lük var. Така. Кухнята има свобода, който е с остров. Много хубаво. С остров, така, кухня. Браво. Доста богат избор има, приятели, тук като идвате за вариантите, които вие ще се поискате. Значи в текир, да,
магазина. Долу ще оставя локацията. Значи ние колко пътувахме? Горе-долу час и половина. Час и половина пътувахме и сме вече в магазина. Примерно нова година ще прикарвате тук, приятели, магазина на ваше разположение. Също може да пазарувате и доставката от Одрин може да се организира, което е много хубаво. Така, тук, приятели, батериите, които за кухня специално, ето за такъв модел, много смесители питат. Това се дърпа, нали? И излиза това, да. Ако не греша. Чекам. Отстрани трябва да излиза. Много вакво съм. Така, я да видим сместена. Той така танцува. Да. Супер. Значи и за кухнята доста варианти има. Искам да покажа и още една баня, която е от другата страна, която влязахме. Значи тук като идвате, приятели, също може да пазарувате, доставката ще се организира от Одрин. Тук магазина, като идвате, приятели, богат избор и винаги плащането, уступката става с кеш. На кеш правят повече доставка. Ето тук още една туалетна чиния на Витра, също с структурата. Тук искам да покажа как към бялата гама, ей това е цвета, да видиш, много хубаво това стана. Това не е като мед, малко по-различен, нали? Бронз, бронзе. Бронз, да. Много хубаво и браво. Много ми хареса това и това да видиш на мивката. Комбинацията с тези цветове наистина много хубаво стана. Браво! И за Одрин чакаме такъв магазин да направите един голям. Значи, към сивата гама също тук има така още един комплект. Пак с лето осветление. Тук хората, които имат малки бани, също може да се направи параван. Не като душкабина, примерно параван. Според мен новата къща, която ще направим около Хаско на Мери Алексиева ми е молбата. Не е душ кабина, примерно един параван да има. Хем, не че ще излезе по-изгодно, според мен е по-симетрично за моите очи, които са сини. Аз така си мисля. Така. Искам да покажа и тук още един модел, който е тук. Лирата, приятели. Все едно сме в... Абе, дизайна много ми хареса, а също това може да се ползва и за кърпите, нали? Това тук харчеток и това е нещо да за се кърп. Ползва, нали? Има ли хора, които така правят? В смисъл, кърпата малко се намухви, да оставиш тук, след малко вече не е много хубаво. Още една лира тук, която ми направи впечатление. Тук гамата, много приятна, така. Живо, а мивката, която е тук, хем компактно, хем не тясно, хубаво е. Ето, лирата, която много ми хареса. Приятели, магазина 500-550 квадрата, ето, малките полочки, които пак на 10 на 10. Така, това 10 на 10, приятели, тези полочки колко струват? 925 лири. 93 лева. Това е вече най-качествените, как да кажа, като дизайн, като фигура. Специални са, специални серии. Да. А също за кухнята, приятели, ето гамата, приятели, от А до Я, тези кухни, може да се измисли нещо на Intema. Искам да покажа още веднъж за тази туалетна чиния, приятели. Цената долу на коментарите ти ще пишеш. Да. Колко излиза, горе-долу имаш ли представа? Горе-долу 30 000 лири излиза. 30 000 да. Лири. Значи това наистина по малка нужда и по голяма нужда. Друго, какво прави това? Тук? Там телевизор само за това, за реклама. За реклама. Значи... Нещо това е Денислав, много неща очаква. Блокирахме системата, но много хубаво. Така, и тук шкафчето показахме. Абсолютно магазина 500-550 квадрата, като идвате, приятели, веригата Витра, знаете, Одрин с колегата Денис може да общувате. Текир, да, видеото
почнахме с ABM InShot Vitra, лайк бутона натиснете много силно, 1000 лайка като има, отиваме как търели, после отиваме и чорло. Приятели, сега започва разсудката в града. След малко тръгваме, но магазина, да знаете, много спокоен квартал. Той най-хубавият квартал в Текирда, така че спокойно може да се движите. Айде колега, лека полеко да тръгваме. Айде. Ето приятели, излизахме от магазина Витра, приятели. Ето големия булевард тук, това Текирда. Приятели, вече към центъра отиваме, приятели, имаме изненада, приятели, пазара, ще видиме пазара, малко морето, после малко магазини ще обикаляме, ще ви покажем цените и пазари мал тук и това, Текира, мола, приятели, ето това, големия булевард от Истанбул, като идват, по този булевард се движат хората, приятели, Текирда, приятели, Родосто се казваше преди, както едрени викат утрин, Текирда беше Родосто, ако не греша, ако се грешка, да ме поправят. Тук доста болници има наляво, надясно, приятели, продължаваме сега, тук Валията, сградата на Валията, ето, Текирда Белидие, общината работи, браво. Ето, приятели, това точно на центъра, тук имаше Мемлана, един ресторант, след малко ще видим дали е още там, ето, към морето. Приятели, Текирда, като идвате, слагате очилата като Денис, ето така, хубавец, така, ще пресичваме сега, айде зелено, Вингардион Левиоса, пуф! Така, приятели, ето за разходка, и Одрин, ако имаше море, така ще ще е хубаво, тук. Може да се разходите, приятели, тук парка огромен. Така, има миди, приятели. И това, балък екмек, виж, 30 лири. Тук има балък екмек, виж, тук има балък екмек, 30 лири. И в Одрин беше 30 лири. Ето, мидия тава, 35. Така, каламар 90 лири. Да, да видим цените с това, рибите, да видим как е, какво е. 100 лири. Ага. Ставрит на килограм 100 лири. Синекоп 100 лири. Мезгит има леврек 160 лири на килограм. Машалла. И в Одрин са толкова цените. Така, приятели. Балък екмек, къде да ви ядеме? Дай, тук имаше народ. Народ, където има народ и там трябва да ядеме, Денис. Това баща ми постоянно така казваше. Балък екмек. Да седнем ли тук? А? Айде, тогава. Балък екмек да ядеме, риба, айран ли ще пиеш? Айран. Кола. Айде. Искам кола, студена кола. Сядай. Солта е много полезна, Денис, така продължава. Ето, приятели, седнахме. Тук Сахила, приятели, морето, рибата. Рибата. 30 дире. И с колко кота? Ще видим сега сметка колко ще дойде. Нека да ядеме. Много сме гладни. 30 лири. Значи 3 лева. Това нещо, 3 лева с колкото, 4,50 примерно. Айде, време за папа. Така, хапнахме, здрасте! Здрасте! А така, говорят и български. Сметката колко е? 90 лири ли беше? 90, да. Ето, с пост, такова, платихме, приятели, благодарим. Диве, рибек ляпо скумния, сгара без кости. А така, браво! Кола! Да, 90 лири, платихме. Приятен апетит! Благодарим ти много, как се казваш? Исимне? Мерджан. Мерджан, като идвате, приятели, приятели, тук, балък екмек мидия, приятели, 30 лири, мекяна да не? Каражалар балък е, бе. Каражалар, къща за риби, приятели, Мерджан тук е. Качеството е тук. Така, браво, машалла, сега тръгваме към, нека да снимаме и оттам и продължаваме към Текира, има пазар, айде към пазара. Ето така, приятели, тук е Мейдана, точно Сулейман Паша. Текирда, приятели, тук Мейдана, приятели, ето, аз когато учих гимназия, това кюфте, Мейдан кюфте и чорба, много вкусно беше, колата бяхме оставили там, дано да е там все още. Денис, колата ти е спор тебе, там ли е? Ако са дигнали? Можем дали ще го намерим да видим. Ето, по този път ще продължаваме към Текира, ще видите след малко.
Айде, хората вече пишат. Айде вече пристигни на това в мола да видим. Пазара. Къде е този пазар? Ето Текира, приятели. Мола. Текира. Огромния мол. Така. Пазара точно срещу Текира. Току-що видях. Продължаваме да паркираме колата на паркинга. Колата, който е с ЛПГ, не може да видим. А, тук не ви накарат да отворите багажника. Тук с специално така с огледало поглеждат. Айде. Така, приятели, от паркинга вече сме в Текира. Текира мола, който има Техноса Медиа Марк. Един от най-големите магазини за технология. Information, ти знаеш къде се намира? Information с магазините, които са Текира, Текира. От официалната страница също може да видите, приятели. Тука, тука, Текира. Еме и чме. Аракат, кат пилянара. Тука магазините също може да видите, приятели. Адакс, Атасай, Бурса Кебаб, Байдонер, Менер, Фърсатлар, промоции. Всичко може да се види, приятели. Тука като идвате, от страница също може да гледате. Тука Текира, колкото разбрах, че идват с екскурзии. Приятели, даже има томбола. Как ще се включим в томболата? За Текир дали? Не бе, за колата, ма. За колата ли? Да. Значи, доста магазини има. Өздирек, Мездирек, Сюван, Атасай. Това е Карфур в Одрин вече. Нямаме Карфур. Влизаме сега в Карфур. Цената на Ариел, да видиме, приятели. Това е едно от най-важните неща. Иначе парфюми колкото искаш, DNR. PlayStation, MiniStation, такива неща, Penti, Altin, Yildiz, Addax и Adidas, Collins. Мола по-голям от това, от Ераста, то определено ясно, по-богат избор има. Влизаме сега Carrefour да видим Ariel цената. Така, приятели, Rinso 10 кг е 194 на Ariel, за съжаление няма Ariel, 10 кг няма, за съжаление, колегите чистят. Ариел, приятели, 7 кг 164. Значи, по математика, като направим, същата пара идва, приятели. Значи, Ариел, приятели, 5.5 кг 145. По математика, 10 кг доста по-скъпо излиза. Но те не са семията. Така, нека да видим Селпак. Колко броя е това? Селпак. Ужас! 24 броя. 207 лири. Убийствена жестока цена. Значи горе-долу същи цени, но ще видим. Ето, тези са по 16 лири в Одрин. Тука на тези. Не на това, на тези. На тези 40. На тези са малко по-друг начин. По-различни са. В Ердоган магазин 16 лири бройката. Е, сега ще сравним. Значи тези по 4 броя 54 лири. Е, тези са 16 лири. Тези 16 лири. Тук е 22 лири. Текир, да. Съжаляваме. Хайде, да излизаме. Ари, наистина исках да видя. Олиото да видиме. Олиото. 155 лири 5 литра. 155 лири 5 литра. Супер е. Така. Излизаме друго. Доместос цената зная. Доместос, а това не е Доместос, това е Перос. Доместос би трябвало да е тук. Ти си висок. Доместос. Значи в Одрин Доместос 22 лири. Тук е 23.50. Май топ. По-скъпо излиза. 22 в Одрин. Ако смятам и пътя. Забравяме и това, 400 лири нафта има. Хайде, излизаме от тук. Така, приятели, излязохме от Текира мола. Точно срещу мола. Пазара зелено свети, ела. Така, така, приятели. Текбаш пенирелива са. Тук е известно града с халвата от сирене. С това е известно. Значи определени продукти, приятели, които ще ни заинтересуват, приятели, домат, краставица и марковите яке. Така, пазара така започва в Текир, да, приятели.
8 лири прас, 15 лири доматите, спанак 10 лири. Продължаваме нататък. Така, 15 лири моркова, краставицата 20 лири. Значи продължаваме. Лимон. Лимон. Това трябва да намерим. Много по-спокойно, бе. Има и мед. Не като петъчния пазар. 17.5 банана. Банана. Банана? Банана. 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 Така, тук пазара. Пазара, абе, малък. Пазар, какво стана? Пазара свърши. Значи, дрехи трябва да намериме, да показваме. Макдоналдс 3 лири. Макдоналдс 3 лири. И тук сладкиши неща. Дрехи, къде виждаш? Значи искам да намериш North Face, едно яке. North Face. North Face и Колумбия, и Dolce Gabbana, и Gucci. И тези искам да ги намериш. Дали ще ги намериш тук? Не съм сигурен. Да, приятели. Пазара, както виждате, на тази улица. Ти, къде видя яките, бе? Дрехите. Дрехите, къде ги видя? Това ли са? Не виждам, аз нещо маркови дрехи. Денис, 10 лири ябълката, приятели. Мандарина, 10 лири, приятели. Това, виж, това не ти ли малко прилича на евро? Това, дали е евро? Не, това е турска лира. В момента сме в република... турската държава. Така, сирена, кашкавал, по 110, по 105, по 105, по 180. Споро зависи вече. А, маслините, ела. Значи по 60 лири, по 50 лири, по 30 лири, 55 лири. По 25 лири. Значи има и за 70 лири, и за 80 лири, 90 лири. Значи малко като сравним цените, тук маслините са по-евтини. Честно да кажа. Значи този пазар днеска дрехи мисля, че няма. И всичко, също ядките. Бадема, приятели, 250 лири. Лечника, приятели, 180 лири. Колеги, аз рам. Така, приятели, и подправките също имат, каиси имат. Манатия каиса, приятели, който виждаме на килограм 190 лири. Тиквичка, приятели, 15 лири, тиквичката. Чери домата, 20 лири. 15 лири, портокала. Продължаваме, приятели, към долу. Денис вече се изкукрира. Така, ето 10 лира, приятели, спанака. Така, продължаваме към долу. Ето сега, дези малките деца не пушат. Преди малко пушиха цигари. Това, което не е хубаво. Ето, 1 кг 8 лири лимона. Моркова, а тук е по-ефтино, 7 лири. Горе колко беше? Горе 13 видя. Да, свободен пазар, приятели. Продължаваме. А, ябълката тук е по-ефтино, 7 лири. Това ябълката, горе беше 10. Ама спорът зависи от сорта. Дрехи днес ще успеем ли да намерим? Ами... Ти нали си фен на North Face? Май, няма да можем да намерим днес. В мола малко ни направиха проблеми, приятели. Не трябва да се говори така, не знам с какво. Казаха, забранено да са синема. Значи... Който е малко кофти, приятели. Първо... охраните направиха ни забележка, че говорим български. Яко ни нарадиха, аз нищо не съм казал и той разбира също турски, нищо не сме казали, приятели, но яко ни е така, какво каза той, как ти българите насякъде са, да. И нещо за майката ни, да са живи и здрави, обаче не е хубаво такива работи, аз в Одрин охрана не съм виждал да писува на българин, така, още дори да продължаваме до морето, май няма да открием дрехи, така че, Денис, това е достатъчно. Да. Приятели, който видяхме от това, от Одрин. А, извинявай, от... Къде си, бе? Тук съм, бе. А, от това, което видяхме, е достатъчно е. Да. Предполагам, показвахме Витра магазина, приятели, с колегата от Одрин Витра. Също отидохме в центъра, балък и хмек, риба, да. С хляб ядохме и отидохме Текира. Показахме препаратите колко струва. До место са, приятели, в Одрин по-ефтино. Ха! Костана, нали беше по-ефтино от Текирда? Както де. Удари един палец. И се абонари на... Айде, канала. Бе! Айде! Така, отново. Удари един палец. И се абонари на канала. Стана ли? И се абон... Ти кажи... Това е трудно. Да, ти кажи, удари един. Добре.
удари един палец. И се абонирай канала, долу коментар да чакаме, приятели, останете с нас, ще продължаваме. 1000 лайка като има, отиваме към това, към кръктарели. Хайде, толкова от нас.